такова огромно, такова мащабно срутище, историята не познава. Независимо от всичко, имаме стегната организация. За хората ще бъдат осигурени колкото е необходимо транспортни средства, за да имат връзка с областния град. Имаме алтернативни маршрути, които са дадени и за тежкото движение, което преминава по значително по-добри, при по-добри условия за тежкото движение, което преминава от Смолян през Смилян за Рудозем. Разбира се, и за лекото движение при отварянето на пътя в рамките на, на близките дни, пак казвам, свързано е всичко и с метеорологичните условия, които, които очакваме в близките 2-3 дни.